Каква е станала? Вие ни настоявахте за оставката на господин Костов. Е, как ще настоявам аз, като не съм бил никой в МВР и мога ли да знам аз какво е правил той, че да настоявам аз? Господин професор, появи се коментар от бившия премиер, че този ход с оставка, с уволняването на главния секретар, едва ли не подпомага манипулирането на изборите в полза на БСП. Това го направиха много, много умен този извод. Който го е направил е великолепен, може Нобелова награда да му се връчи. Благодаря ви. Благодаря ви.